Там личе. Няма въпрос. Там колеги. Уважаеми госпожи и господа, всички сме заедно тук в този хубав ден, за да споделим един невероятен миг. Миг, който отбелязва придобиването от Русе на най-новите спортни съоръжения. За откриването на реконструираната лекоатлетическа писта на градския стадион Русе посрещаме скъпи гости. Господин Бойко Борисов, министър-председател на Република България. Госпожа Лили Павлова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Господин Свилен Нейков, министър на физическото възпитание и спорта. Госпожа Десислава Атанасова, министър на здравеопазването. Господин Вежди Рашидов, министър на културата. Госпожа Даниела Дариткова, председател на парламентарната комисия по здравеопазването. Народните представители от 19-ти избирателен район, господин Пламен Нунев, господин Петър Даскалов, госпожа Даниела Миткова и госпожа Светлана Ангелова. Господин Стефко Луджиев, областен управител на област Русе. Господин Пламен Стоилов, кмет на община Русе. Господин Иво Тонев, председател на управителния съвет на Българския спортен тотализатор. Господин Диан Драшков, изпълнителен директор на Българската федерация по лека атлетика. Тук е представителят на изпълнителя на дейностите по тази писта, господин Петър Атанасов, представител на консорциум Изолюция Трак 2011. И обичаните от всички нас Христо Марков, олимпийски, световен и европейски шампион по лека атлетика. Илена Янова, организатор на лекоатлетическия турнир на областни медалисти в европейски и световни първенства по лека атлетика. Водосвет за откриването на пистата ще служи негово превъзходителство, негово преосвещенство русенския митрополит Неофит и свещеници от Русенската света митрополия архимандрит Виктор и протодиакон Кирил. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесни, утешители души истини, и че въздействие и вся изпълнява, съкровища благих и жизни податели, приди всили се в ни очистили от всякия сквер и спаси блажен души наши. Благословен си, Христе Боже наш, иже премудри ловци явлей, ни спославим Духа Святаго, и Теми уловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Яко пленник свободител и нищих защитител, немощ своюшних врач, царей поборниче, победоносче, великомучениче Георгие, моли Христа Бога, спастися душа наши. Естествено ще ти се обадя, добре. Айде. Господи помилуй. Създателю и творче на човешкия род, подателю на духовната благодат и вечното спасение. Сам Господи, изпрати Твоя Свети Дух с небесно благословение над тази обновена лекоатлетическа писта на град Русе и я огради с силата на небесната защита, за да изпълнява своето предназначение. Нека всички, които ще се трудят тук, да постигат високи успехи, защото Ти си нашият помощник, покровител и вдъхновител. Ние Ти въздаваме хвала, чест и поклонение, сега и във вечни векове. Амин. Спаси, Господи, любови Твоя и благослови достояние небесная. Слава Тебе, Христе, проповади наши, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и Христе, веки веков. Амин. Господи, Миша, остави сядки долу. Смята. Май смела, кой ще ги вземе първи? И се три нормативи. Ето ги, как няма. Повече там. И така, след като помолихме за Божието благословение върху това прекрасно спортно съоръжение, моля официалните гости да вземат мястото си на трибуната. Заповядайте. Петко! Петко! Жаби, айде иди да бягаме. Не мога да го... Може да тръгваме. Айде да бягаме. Що бяш? По-младите да Използването на пистата да види, че се започна. Новата спортна дисциплина е включена присъствието на заповядайте. Предоставям думата на представителя на консорциума и Съюза Практика 2011, господин Петър Атанасов. Господа, искам да благодаря на Община Русе и Министерство на спорта за това, че ни избраха да направим тая писта и мога да ви уверя, че това, което сме направили тук, отговаря на всички изисквания за лека атлетика. Не само заради това, че предоставяхме международен сертификат, а заради това, че наистина направихме нещо, което се заслужава. И пожелавам на всички атлети в Русе и на цялата българска атлетика да го ползват с радост и дълги години. Благодаря ви, господин Атанасов.
Министър на физическото възпитание и спорта, господин Свилен Нейков. Уважаеми господин премиер, уважаеми дами и господа министри, господин кмет, скъпи състезатели, много се радваме, че успяхме да направим тази писта. Това, което можем да обещаваме, че продължаваме да изграждаме седалките на стадиона. Имаме предвид и загряваща писта, която да бъде в непосредствена близост до стадиона. И по този начин продължаваме да си изпълняваме програмата, която е свързана с реновиране, обновяване и оборудване на спортна база. Така че нека да ви е честито новото съоръжение, на добър час и дано нашите деца да тренират повече и да израснат новите олимпийски шампиони. На добър час. Министър-председателят на Република България, господин Бойко Борисов. Госпожо Нунева. Уважаеми господин министър-председател, скъпи гости, скъпи приятели, единствено искам да благодаря за всичкото това, което се случи. Това наистина не знам. Благодаря на всички, благодаря на държавата, благодаря на правителството, благодаря на Министерството на спорта, благодаря на Община Русе, благодаря на спортния тотализатор, на всички приятели, които помагаха. Да ви е честита русенската писта. Процете на господин Марков. Господин министър-председател, господа министри и дами, скъпи гости. Преди малко казах, че преди 36 години аз за първи път стъпих на този стадион. Бях толкова голям, колкото тези деца тук. Разбира се, стадиона не обещаваше много. След това на тази писта, която виждате в момента, се изгради една за това време една друга изкуствена настилка. И за съжаление през 90-те години един много умен и така голям политик български кацна с хеликоптер на този стадион и цялата тази настилка беше събрана в ето там в оня ъгъл. Искам да благодаря на всички, които са дали част от сърцето си да бъде построено това нещо тук. Аз вчера се разплаках, когато дойдох на стадиона, защото Русе заслужава това нещо. Русе е дала толкова много на българския спорт и ще продължи да дава. Благодаря. В ръцете на господин министър-председателя със сертификатът. Гости и най-вече децата, които са тук, не само от Русе, от Разград, от Балчик, от Казанлък, откъде още казахте? От Горна Оряховица. Радвам се, че едни от най-великите ни атлети, и Марков, и Анелия Нунева, дадоха такава оценка за това, което колегите са направили. Над 1 милион и нещо струва, но това се струва парите. Седалките ги сменяме, виждате. Процедурата по залата върви, така че ще стане един хубав комплекс, но малко си оставим и за втория мандат сега, нали? Иначе ще кажете, вие забравяте бързо. Това имаше писта, нямаше, сега ето на пистата, да има и за другите. И на мен ми остава, след като се каза всичко това, да дам сертификатите на пистата и това, че въвеждаме в експлоатация. Да сте живи и здрави! И след като е казано всичко, време е да прирежем лентата. Заповядайте, моля официалните лица да застанат с гръб към трибуните, журналистите да дойдат насам към сцената, за да можем да хванем всичко това, с което толкова много се гордеем.
Лентата е прерязана. Остава да бъде плиснато мечето, за да върви всичко по вода. И така, уважаеми госпожи и господа, реконструираната лекоатлетическа писта на градския стадион Русе вече е открита. Да пожелаем на всички, които ще спортуват на нея, да постигнат високи резултати, с които да се гордее нашия град, нашата страна. Това Вежди Рачинов е от риболовец, сега това Благодаря. Айде, Ваня. да гледам Мика.
разпис е най-старият, където се споменава името Секс Единта Христа. Това е трети век след Христа, от времето на император Траjan, когато ето тук са изписали какво се заличи името на местния управител. Свалил до глас и... Да, след основни дупки идва с Това е пример от Египет. Египет са го правили това. Така правите с статуите на императорите, понеже са скъпи, на конни, сменят само главата. Клеопатра е от всекъде откъртено. Където има глава, всичко това е... Защо вика, че само сега нямало приемственост? Некъде тръгва. Именно това не са всичко, което е разкрито. В музея има, разбира се, проучването в последните 100 години. А тук имаме една малка музейна сбирка, която е специфичният ямен комплект. Пристанище, така ли? 60 кораба, като Пристис казва, че е виден кораб. Това е тази специфична химия, която трябва да бъде привлекателна. И всъщност има граничастна функция. Така изглежда. Пази по-мощни гребци. И гребците мощни, платното, разбира се, но действително явно конструкцията на кораба дава възможност да бъдат Колко пари са не дали тук? Милиони. Милион? И 200 хиляди с финансирането от Министерството. Идват ли хора? Ами само преди 2 седмици имаше един градски фестивал, Римски пазар на Сисигината Христа от фестивал Азграда в Русе, където тук имаше на 1500 човека. Имаше занаятчии, разбира се, това и живата атракция, която се свързва с мастерството. Живи и здрави. Благодаря. Къде е то? Още малко второ. Ай, вътре тесно. Колеги, изпускаме го. Даже на И как се развива там? Лили, ела да чуеш тук. Те се наказват. Сега малко Вагалински, ама ще дадем правото... Декември е идеално за строителство януари. Януари и февруари е идеално магистрала да прави. А летото, като дойдат туристи, Тук какво прави? Синхронни изпълнители. Добре. Може би така. Тук. Ако няма снима на неговата глава, искам да има не там, не тук. Ще направиш като това ще на районно няма да не понеше, ама това да се стана сега с луката, брат. Интересно ви място. Много е. Добре, довиждане и на вас. Довиждане.
За това ли вървяхте след мене толкова време? Прекрасен ремонт на филхармонията в Русе, поне сме в Русе. Изключителна археология, която доказва, че Русе е бил един от най-стратегическите градове на Дунава. Милиони дадохме за филхармонията, за археологията, лекоатлетическа писта, за да видяхте стотици деца тренират в Полша. Тренират там. До там, че Христо Марков, нашата легенда в леката атлетика, да се разпати за кръстата на писта. Да ви лек ден. Господин Борисов. Културата ще има ли повече пари в следващия бюджет? С 18 милиона повече дали за култура. Благодаря ви. Една минута. Чао. Чао.